Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате предаването «Зрителите питат, пасторите отговарят». Радваме се, че заедно можем да научаваме нови неща и да се замисляме повече върху на пръв поглед елементарните ежедневни проблеми, с които се сблъскваме. В днешният епизод ще чуем отговори от пастор Николай Кокончев, пастор Николай Марков и пастор Димитър Вучев. Нека да размишляваме заедно. Останете с нас! За начало ще чуем пастор Николай Кокончев, който ще отговори на въпроса: коронавирусът е една от седемте язви, описани в Библията ли е? Нека да чуем какво ще ни каже той. Въпросът, на който трябва да отговоря, е: коронавирусът е една от седемте язви ли е, описани в Божието Слово? Най-вероятно този въпрос е свързан с седемте язви, които са описани в 15-16 глава на книгата Откровение. Обаче има някои важни неща, които трябва да разбереме, когато четеме специално тези пасажи в книгата Откровение и се опитаме да ги сравняваме с сегашната реалност. Първо, там е описан края на периода на голямата скръб, а ние дори не сме влезли още в началото. На второ място, язвите там са резултат от Божия съд върху човечеството, което е бунтовно отхвърляло Бог въпреки хилядите възможности, последвало една фалшива религия и открито заставайки срещу престола на всемогъщия Бог. Така че това е време на съд, а ние все още живеем в периода на Божията благодат, а не на съда. И на трето място, в 15 и 16 глава на книгата Откровение става напълно ясно, че на световната сцена вече се е появил един диктатор, описан на много места в книгата Откровение с името Звяра или Антихрист, човек, който е излъгал човечеството. Те са приели неговия знак или неговия печат и лично му се покланят. Така че това все още не се е случило и нямаме никакъв повод да сравняваме сегашните неща или сегашната пандемия с това, което е описано там. Относно пандемията днес, нека ви кажа нещо. Трябва да погледнем нещата в исторически план. Човечеството е преживяло много пъти много по-страшни язви от тази. Дори ще ви припомня само за чумата, която е върлувала тук през 14 век и е отнела живота на повече от половината хора в Европа. Към нея може да прибавим и много други неща или много други епидемии, които се случвали. Нека само спомена и Втората световна война, като едно огромно изпитание на цялото човечество. Само 60 милиона жертви са дадени по време на тази война. Така че човечеството е преживяло много неща и сигурно тогава хората са си задавали същия въпрос, дори с много по-голяма вероятност. Въпреки трагедиите, днес Бог продължава да спасява, да изцелява хората, да ги призовава към себе си, продължава да ги обича и очаква да се покаят и да приемат дарът на вечния живот или спасението. Така че сега не е време за съд, а време за спасение. Нека накрая чуем какво казва апостол Петър на онези хора в Деяния 3 глава 19 стих. Затова покайте се и обърнете се, за да се залечат греховете ви и да дойдат освежителни времена от лицето на Господа. Бог да ви благослови и да ви даде мъдрост да устоите до края. А сега ще чуем отговор от пастор Николай Марков на въпроса: може ли вярваща жена да участва в Господната вечеря, ако живее без сключен брак с мъжа си? След вече почти 30 години ходене с Господа, не просто ходене на църква, съм разбрал, че има казуси, които са индивидуални. Не може всичко да го сложиш в рамка,
Нещата не винаги са черно и бяло. Има и сиви области. Но относно този казус за Господната вечера, за вземането на Господна вечера, искам да кажа няколко неща. Първо, човешкото сърце е в ръката на Господа и Господ го обръща на където си иска. Бих насърчил тези жени, които все още нямате брак със своите мъже, но живеете на семейни начала, вашите съпрузи не искат да вземат, да сключват брак с вас, продължавайте да се молите. Продължавайте да искате от Господа. Аз мисля, че това е заварено положение, мисля, че към този момент може да вземате Господна вечера, но винаги на всяка цена търсете начин как да сключите брак, защото искате да сте в изрядни взаимоотношения пред Бога и пред държавата. Не искам да използвате това като извинение, като оправдание. Търсете всяка възможност да убедите мъжа си, Господ да докосне сърцето му и да сключите брак. Защото бракът е изключително важен. Да живееш на семейни начала е да живееш в грях. Някои хора ми казват, то става въпрос само за един подпис. Щом е толкова лесно, подпиши се, щом става въпрос за един подпис. Но не е въпроса само в подписа. Защото с подписа ти си посветен вече на този човек. Ти си отговорен през този човек, пред този човек. Затова е много, много важно и затова трябва към всеки казус да подхождаме индивидуално. Ще ви кажа един случай, който е подобен на този. Когато бях в Кения, на първото си мисионерско пътуване през 2009 година, имахме дискусия с пастири от Кения, от Танзания. Бяха около 50 човека и възникна един такъв подобен казус. Човек, който се е покаял, в Кения има 52 племена, но човек се покаява. Всъщност човек се покаява, но в същото време има 4 съпруги. Там е нещо нормално. Мъжа да има 2, 3, 4 жени, те не са мисулмани, но просто е в тяхната култура, част от тяхната култура е да имат по няколко жени. Този човек се покаява, приема Исус Христос. Въпросът е какво да прави с трите жени, които има, или с четирите жени. Защото Божието Слово казва, че всеки мъж трябва да има една жена. Ето, виждате как можем да се хвалим за буквата. Братята американци отишли и в повечето случаи са ги посъветвали да се избере само една жена. Дали ще е най-младата, дали ще е най-заможната. Останалите просто да ги остави. Да ги изостави заедно с децата, които има от тях. И те ме попитаха какво аз мисля по въпроса. И аз им казах следното, че за мен ще е грешно, няма да е правилно този мъж да остави останалите си жени и да има само една и нейните деца. Защото той вече е отговорен към другите си жени и към другите си деца. Това е заварено положение. Но такъв човек, този човек може да ходи на църква, може да е част от църква, може да взема Господна вечера, но не може да пастирува църква. Не може да е в лидерството на църквата. Защото Павел пише до Тимотей и казва, този епископ трябва да е мъж на една жена. Не да е нямал развод. Не, че само мъже имат право да пастируват. Не това контекста. Вижте го контекста на гръцки. Мъж на една жена означава да има само една жена. Да не е многоженен. Този човек може да е част от църква, но той не може да пастирува църква. Затова се казва да е мъж на една жена. И затова за всеки един казус, по всеки един въпрос трябва да търси мъдрост от Господа. Какво Господ иска в тази ситуация? Дори и тази ситуация да не пасва на нашите разбирания, на нашите богословски доктрини. Затова трябва да търсим Господа. Аз насърчавам тези сестри, които все още нямат граждански брак, да направят всичко възможно. Да се молят, да убедят съпрузите си, да имат граждански брак, за да са в правилни взаимоотношения пред Бога. Тук не става въпрос просто за Господна вечера. Дали ще вземат Господна вечера или няма да вземат Господна вечера. Става въпрос да имаме правилни взаимоотношения пред Бога. Защото никой от нас
не иска да живее в грях. Бъдете благословени! Последният въпрос за днешното предаване е: безсмъртна ли е човешката душа, ако в Библията се казва «Душата, която е съгрешила, тя ще умре»? Пастор Димитър Лучев ще даде разяснение на този въпрос. Нека да чуем неговият отговор. Днес бих искал да отговоря на въпрос, зададен от семейство Петкови от Габрово. Безсмъртна ли е душата? Те желаят да направят коментар върху стиха, който казва «Душата, която е съгрешила, тя ще умре». Това е фрагмент от стих, който намираме в книгата на пророк Езекиил, 18 глава, 4 стих. Целият стих звучи последния начин. Ето, всички души са мои, както душата на бащата, така и душата на сина е моя. Душата, която е съгрешила, тя ще умре. От тук въпроса на милото семейство, дали душата наистина умира или е безсмъртна, доктрина, към която се придържа по-голямата част от ортодоксалното християнство през последните 2000 летия. През последните 200 години се появява евангелска общност, чието име няма да назова, ще оставя зрителя сам да се досети за коя общност става въпрос. Излиза с тезата, че всъщност целият Стар Завет се придържа към идеята, че душата не е безсмъртна, че хората умират и след смъртта на тялото човека изчезва, душата му заспива и това е начин да се каже, тя просто спира да съществува. И всъщност в същата общност се твърди, че идеята за безсмъртието на душата е най-голямата лъжа на дявола, която трябва да бъде разобличена, тъй като дава надежда на хората за живот отвъд тялото в друго измерение, което е фалшива надежда. Дали това е така и дали Стария Завет наистина се придържа ексклузивно към идеята, че в момента, в който човека умре, той наистина умира. Разбира се, в Стария Завет могат да бъдат намерени множество текстове, в които, четейки, ние придобиваме усещането, че старозаветният писател не е имал надежда за безсмъртие на душата или за това, че нещо продължава да живее след смъртта на тялото. Такъв текст е, например, Псалм 49:12, в който се казва, че в смъртта си човека е като животното, той просто изчезва. Въпреки че малко по-надолу в този текст, отново тук цитирах 49-я псалом 12-я стих, ни се говори за това, че онези, които умират, ще бъдат пастировани от Шеол, ще бъдат пастировани от смъртта. Образно казано, те ще станат като овце, чийто пастир ще бъде смъртта. И много тълкователи на подобни текстове твърдят, че това е един алегоричен начин да се говори за небитието, за несъществуващото. Тъй като древният човек е бил примитивен в своето мислене, в своите разсъждения, единственият начин да си обяснява нещата е чрез съпоставяне, чрез алегория, чрез символизъм. Много богослови са на мнение, че всъщност цялата идея за Шеол, за слизането на душите в света на мъртвите, в ниските региони на земята, под земята, под морското равнище, така са си го представили хората, смятали са, че земята е плуващ диск върху вода, върху водата на морето, което е било от самото начало. Спомнете си Битие 1 глава. И там някъде в недрата на земята има една пещера, има една дупка, в която се спускат душите на мъртвите, така е сказано в други текстове. Но някои тълкователи твърдят, че това е само един поетичен начин да се изрази несъществуванието. То трябва да бъде съпоставено със съществуванието. Всъщност, дали текста, който ни казва, че душата, която е съгрешила, тя ще умре, утвърждава, че човека умира и край, той не продължава да съществува. И дали надеждата за вечен живот в Стария Завет, особено в Стария Завет, тъй като това е текст, който се намира в Стария Завет, е свързана с възкресението на мъртвите. С други думи, между живота на душата в тялото и възкресението на тялото в последния ден, при идването на Господа, при пришествието на Господа и установяването на Негото царство, съществува ли нещо от човека? Има ли нещо, което можем да наречем дух или душа, която съществува? Или всъщност
тя спира да съществува, приключва. И това нейно приключване, и това нейно несъществувание в Стария Завет е алегорично изразен чрез метафората за спускане в Шеол, в мястото на сенките, където са мъртвите. Това, което трябва да кажа, е, че Стария Завет не дава пълно откровение за това какво се случва с човека след смъртта и дали всъщност има нещо, което остава да живее, под каква форма съществува неговото съзнание и до каква степен то е съзнателно. Както за мястото, на което отива, така дали има надежда за нещо, което следва. Още повече пък хората, които живеят в земята на живите, много малко разбират какво се случва с тези, които умират. Въпреки това обаче в Стария Завет има проблясъци на идеята, че човешкото съществувание не спира единствено и само заради смъртта на тялото. Има нещо, което продължава. Всички езически религии, това е напълно вярно, това е аргумент на критиците на идеята за така наречената доктрина за безсмъртие на душата, твърдят, че всички езически култури, с основание се твърди, че всички езически култури се придържат към идеята за съществуването на душата в духовен свят. Това обаче не значи, че въпреки, че евреите не са имали пълно разбиране за този свят, те не са вярвали в него. Нека да ви дам пример. Книгата Йов, 26-та глава, 5 и 6 стих ни се казва така. Пред него, пред Бога, мъртвите треперят под водите и обитателите им. Шеол е открит пред него и Авадон няма покрив. Това е глава, в която Йов разказва за сътворението на света и ни дава да разбереме, че всъщност има небесен свят, духовен свят, има земен свят, в който живеят живите, но има и свят на мъртвите, който е под земята и под нивото на морето. Отново напомням, че земята като диск плува върху водите на морето, така си го представили древните. И тук в този текст Йов ни казва, че всъщност пред Бога мъртвите треперят. Ако приемем тезата, че идеята, че има място наречено Шеол, в което всъщност душите на мъртвите живеят в тъмнина и това е само алегория за несъществуването, за съня на душата, тогава как е възможно душа, която не съществува, да трепери от присъствието и да бъде наречена обитател на света на мъртвите? Това е въпрос, който няма да отговоря. Всички могат да си отговорят сами. Отново трябва да напомним, че в Закона Божий, книгата Второзаконие, 18 глава, 11 стих, това се преповтаря и в книгата на Левит, Второзаконие, 18 глава, 11 стих, се казва, че всички, които са викачи на духове и разговарят с мъртвите, са омразни пред Бога и трябва да бъдат изтребени от земята. Сега, в този текст се говори за хора, които са медиуми и по някакъв неспоменат начин имат възможност да влязат в контакт с мъртвите. Между другото, тази практика на викане на духовете на мъртъвци, на хора, чието души са преминали и са слезли в Шеол, е спомената в един много детайлен разказ в първа книга на царете, 28-та глава, в която глава цар Саул би искал да разбере за бъдещето на Израел и за това дали ще спечели битката с филистимците и отива при един такъв медиум, викач на духове, който извиква духа на Самуил. И в момента, в който духа на Самуил се явява на медиума, задава въпроса, защо ме обезпокои, защо ме накара да възлеза. Разбира се, критиците на идеята, че душата продължава своя път и се заселва в място, в което живеят духове, твърдят, че това е имитация на Сатана, че това е нечестив демоничен дух, който е имитирал, че е духа на пророк Самуил, но текста не ни казва нищо подобно. Нищо подобно. В книгите на пророците и в частност книгите на пророк Еремия, книгата на пророк Исаия, множество пъти се говори за практиката на запитване или допитване до духа на мъртвите. Така че има текстове, които много ясно ни дават да разбереме, че душата продължава своя път. Бих искал да дам, според мен, най-категоричния аргумент за това, че душата не завършва своя път със смъртта на тялото, че тя не изпада в някакъв вид безпаметност или дълбок сън, а тя по някакъв начин продължава да мисли, да съществува и да е в динамично взаимоотношение с околни души. Бих искал да се позова на текст, който откриваме в книгата на пророк Исаия, 14-та глава. Това е глава, в която пророка Божий изказва пророчество срещу Вавилонския цар,
който към дадения момент вече е завладял света, станал император на света и е потъпкал народите с изключително насилие, нещо, което Бог мрази. И именно заради тая негова бруталност Бог решава да го свали от престола му, от висините на славата, в която той живее, в низините на Шеол, в света на мъртвите. И сега нека прочетем от 9 стих надолу какво се казва в това пророчество. Казва се така: Шеол отдолу се раздвижи заради тебе, за да те посрещне, когато дойдеш. Заради тебе събуди мъртъвците или сенките, всички земни първенци, вдигна от престола им всички царе на народите. Сега забележете, това са хората, които са в Шеол, душите на хората, които са в Шеол, и те са тези, които ще посрещнат царя, който ги е убил собственоръчно, вероятно, демонстративно, и който е потъпкал народите. Те са в Шеол, сега той отива при тях. Те стават от престолите си и там са разпознати като царе, и там по някакъв начин се знае кои са, и идват да разберат кой е този, който сега се спуска в техния свят. От 15 стих обаче, след като Бог критикува Вавилонския цар, че смята, че може да се въздигне на престол и да бъде подобен на Всевишния, това е 14 стих, от 15 стих надолу четем: обаче ти ще се снишиш до Шеол, до най-дълбоките дълбочини на бездната. Онези, които те видят, ще се взрът в тебе, ще те разгледат и ще питат: този ли е човекът, който разтърсваше земята, който разклащаше царствата, който опустоши света, който съсипа градовете му и не пускаше затворниците да се върнат в домовете си? Ето тук виждаме един момент, в който човекът, който управлявал земята на живите, който е бил насилник, който е бил потисник, който е бил горделив и самозабравил се цар, сега се спуска като един смъртен човек в света на мъртвите, в Шеол. Но там той е посрещнат от своите противници, онези, които той е убил в света на живите. И сега те задават въпроса си един на друг: този ли е този, който разоряваше земята? С други думи, те се очудват, че той споделя тяхната участ. Те се споглеждат с недоумение и го посрещат в света на мъртвите. Взират се в него, за да са сигурни, че не са се объркали. Ето тук виждаме текст, в който душите продължават своето съзнателно съществувание. Те са в едно общо място, те разпознават онези, които са били живи, те имат спомени за живота си в света на живите и отново задават въпроси, мислят критично и са в динамичен диалог помежду си. Така че това е текст, който ни дава основание да вярваме, че душата продължава своето съзнателно съществувание. Разбира се, обаче трябва да подчертаем, че след идването на Христос, обстоятелството, че душите на праведни и неправедни се спускат в Шеол, се променя, и онези, които следват Христа, имат надеждата, че душите им ще се възнесат към небесния храм, светлината на Бога Отец и славата на Изкупителя Христос. Това беше всичко за днес в нашето предаване. Нека Бог да говори на сърцата ни и да дава мъдрост. Нашият екип се разделя с вас с пожеланието винаги и във всичко да уповаваме на Бог, защото Той е обещал в Словото Си, което е истинно и което е поставил дори и над името Си, че ще снабди всяка наша нужда според своето богатство в слава в Исус Христос.